Алевчето е на море и днес за първи път ще опита миди. Айде, мамо, отвори мидата. Виж, и това вътре се яде. Браво. Виж това какво ще даде. Айдам. Вкусно ли е, бе, мамо? Да. Браво. Искаш още? Къвчеш? Още ли искаш? Айде, Фани, дърпай. Дърпай. Ще да ти помогна. Айдам. Това? Айде, ам. Не. Що ни е лапна, мамо? Харесаха ли ти? Да. Искаш ли лимончето? Харесва ли ти? Харесва ли ти лимончето? Да. Не е ли кисело, мамо? Кисело. Стай го от кавчениката. Айде да опиташ супата. Рибена супичка искаш ли? Хубава е, нали? Сокче. Айде, кажи чао. Кажи чао. Целувка. И приятно моренце, мамо. Донесоха ти и хлебче. Не го бяхме забравили, мамо, хлебчето с супичката. Топло, да. Дай Марая компра.